20 декември църквата почита паметта на свещеномъченик Игнатий Богоносец. Народът нарича деня по името на светеца – Игнажден. Свети Игнатий е родом от Антиохия. Цели 40 години той бил епископ на родния си град. Според свидетелствата той е управлявал мъдро, без да жали нито труд, нито грижи. Усърдно проповядвал Божието Слово и мнозина довел до Христовото познание. Хората започнали да наричат Игнатий Богоносец, защото за всички било ясно, че той носи в сърцето си Бога. Игнатий остава в историята на християнството с това, че пръв въвел пеенето на божествените песни от два хора, наречено антифонно пеене. През 107 година завършил живота си мъченически в Рим, където бил хвърлен на лъвовете. Добра среща, уважаеми зрители! Според благочестиво предание, Свети Игнатий е онова дете, което Исус Христос посочил, докато апостолите спорили за първенство, повикал го и го прегърнал като казал. Ако не се обърнете и не станете като деца, няма да влезете в Царството Небесно. Който се смири като това дете, той е по-голям в Царството Небесно. И който приема едно такова дете в мое име, мене приема. Освен Богоносец, Свети Игнатий бил признат от мнозина и като мъж апостолски във всичко. Вероятно заради това Светата Църква определила два празника в негова чест. Освен 20 декември, деня на предпразненството на Рождество Христово, Свети Игнатий се тачи на 29 януари, когато се възпоменава пренасенето на светите му мощи от Антиохия в Рим. Сега е време да отбележим 20 декември и по народному. Нека да видим какви са народните традиции, изпълнявани на Игнажден. Сред най-любопитните названия на Игнажден са Млада година, Нов ден, Млад месец, Полаз, Полазов ден. Полаз и Полазов ден идват от наименованието на обичая полазване, изпълняван в този ден. Но защо? Млада година, млад месец, нов ден. Защото в народния ни календар от Игнажден започват коледните празници. Празникът се свързва с зимното слънцестоене и се смята за началото на новата година. Ето защо и денят, и месецът, и годината са млади, нови.
Вече споменах, че най-характерният обичай за Игнажден е обичаят полазване. Ето няколко думи за него. Какво представлява той? Още от сутринта се следи кой ще влезе пръв в дома. По това какъв е госта, беден или богат, добър или лош, се гадае каква ще бъде следващата година. Но това съвсем не е всичко за игнажденската обредност. Друг много интересен обред е този, с който магически се осигурява плодородие за земята и родитба за добитъка. Как точно става това? Ето как. Вътре в къщата символично се сеят житни и ечемичени зърна. Изрича се специална благословия за плодородие. Разпръскват се и плодове, и орехи. Те се посипват около най-сакралното място в дома, близо до огнището. Сред магическите игнажденски обреди е и ритуалното замесване на тесто с любовни билки. А това се прави в семействата с отраснали дъщери. Освен обредите, много интересни са и игнажденските поверия. Ето някои от тях. Ако на Игнажден времето е облачно, реколтата ще е добра и в кошерите ще има изобилие. Времето през следващите 12 дни на месеца, от 20 до 31 декември, показва времето през 12-те месеца на идващата година. Не бива да се изнася нищо от къщата. Най-вече огън, жар или сол, за да не излезе баракетът. Не се иска и не се дава нищо назаем. Не се става от трапезата по време на ядене, защото кокошките няма да мътят. Спасибо.
всички чули ги разбрали, всички чули ги разбрали. Най-малкото жилетарче нито чуло ни разбрало. Подпряло са на крив-крива, че засвири сме декада. Thank you.
следва да си припомним загадката за декември. Ето въпросът, до чийто отговор трябва да стигнете. От кой край на България е хорото Шумадия? Отговорите ви на загадката за месец декември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на декември. Планински събор Балкан Фолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти, певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на фолклорното изкуство. 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 3-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията. Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ят Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. Стигнахме и до последния въпрос в днешната ни празнична среща.
Кой трябва да почерпи на Игнажден? Отговорът е повече от ясен. Всеки с името Игнат. Игнат означава огнен. Така че всички вие, които ще споделите празника на Игнатовците, да се готвите за огнени наздравици с огнена ракия. Празнувайте, приятели! Преди последното изпълнение за днес, което ще бъде огнен шопски танц, ще направя уточнението, че следващата ни среща ще бъде много скоро. На бъдни вечер! До тогава, приятели! Thank you.